Европа сутрин в последната си част и тук продължаваме да следим по-важното, което очакваме днес от Брюксел. Знаете, протеста на превозвачите, чакаме телефонна връзка по някое време, да го имате предвид просто, защото няма как, трябва да ви информираме и за това, което става там. Но докато стане тази телефонна връзка и да научим по-ясна информация към този момент, ви представям събеседникът ми тук в студиото на Европа сутрин, Бойко Илиев, директора на Нов театър НДК. Добро утро, добре дошъл, господин Илиев. Добро утро. Започвате и тази година, януари, фестивала на българската драматургия в вашия театър. Сега хората, които следят, които са в час, които знаят и малко предистория около Йордан Радичков, около логото ви, ние връбчетата въобще. И аз така искам да ви попитам. Връбчетата обаче, господин Илиев, понамаляха напоследък у нас. В някои райони дори доста си поизчезнаха. Надявам се, нищо такова не бива да ни смущава около фестивала, нали така? Предполагам. Или поне около това, което искате да ни показвате чрез фестивала. Да. Ами аз много се радвам, че така успяхме за трети път вече. Тръгна вече фестивала, може да се каже, с нощи с променене на моноспектакъла на Яна Буковска-Давидова, като предигра за фестивала, да го наречеме. Много приятна изненада беше. За трети път ние се опитваме да осъществиме тази своя мисия. Още създавайки 2015-та Нов театър НДК, си я поставих като такава задача да обърнем внимание на българската драматургия, защото според мене така недостатъчно ценим, както така в националния ни характер, като че ли го има този национален нихилизъм, бих казал, към собственото си творчество. А пък да така да си позволяваме да слизат от сцените автори като Яворов, като Димитър Димов, като сега Емилиан Станев, скоро имахме премиера на Антихрист. Просто това са... Аз го усетих, особено по българите в чужбина. Миналата година пътувахме по САЩ, Канада, Европа с часа на синята мъгла. Просто го усещам как тези хора не могат да се разделят с българското слово, с поетиката, тази душевност, която носи тази литература. И така че отново в фестивала ще видим Яворов, ще видим Димитър Димов, поручик Бенц, който пък тръгва скоро на 26-ти на турне из Европа. Така че продължаваме да правим тази наша среща. Да, вие започнахте с програмата изобилие обаче от моноспектакли. Ето и с Йоана също, въпреки че предпремиерно и малко извън програмата, но много пилето, което казва Страсти Леви, Лауругер и още какви ли не. Да, да. Ами Нов театър вече се припозна от, според мене, можещите актьори, които искат да предизвикат себе си най-вече. И такъв пристан стана, много, много ми е приятно, защото в крайна сметка много обичам през целия си живот до сега. Много съм обичал лудостта в актьора. Тогава, когато той успява така да надмогне статуквото, да излезе сам и да поема отговорността в крайна сметка. Ето, да, Иван Юруков вече с пилето, което казва куна автора Александър Румов, просто вече в трета година той събира публика и наистина впечатлява. И другите моноспектакли, наистина младите актьори, които припознаха също Нов театър, с Страсти Илиеви на Иван Рангелов и на Димо Дешев автора, Калин Илиев, който е много интересен автор, който като че ли го подминаваме, той голям романист, според мене, има големи успехи в Европа, скоро дори опера във Франция ще му се прави. И лично ви работите с него? Да, да. Пиклюто го направихме скоро и сега на 11-ти всъщност с него откриваме фестивала. Той така ще завърши фестивала пак, но понеже говорим за моноспектакли, сериозни заявки дава точно променене. Първият моноспектакъл на Йоана Буковска. Между другото, колежката Полина Иванова разговаря с Йоана и с човекът, който се занимава с организацията, с ефектите, защото вътре ще има и доста интересни ефекти, участие на публика. Това е Александър Гълъбов. Ето сега да видим това интервю, пък слушателите ни ще имат възможност да го чуят и след това продължаваме отново с вас. Какъв е животът в театъра и какви са предизвикателствата да бъдеш актьор?
За първия си моноспектакъл «Променяне» пред камерата на телевизия Европа разказва Йоана Буковска-Давидова. Тя споделя още, че нещата, които ни се случват, ни променят и оставят отпечатък дълбоко в нас самите. Самата Лив Улман казва нещо, което го няма в нашия спектакъл. Много неща трябваше да отпаднат, за да стане все пак нормално времетраенето на спектакъла, но тя казва, за мен актьорството е начин да се изразяваш така, че другите хора да го преживяват. Тоест, това е вид комуникация. И в това се срещаме като разбирането си за какво е актьора, като мисия. Някакси хората да се оглеждат в тебе и да не се чувстват толкова самотни, неразбрани, изолирани. Дори да видиш само едно човешко същество, в което ти можеш да се разпознаеш, това ти е достатъчно да се почувстваш сигурен тук и сега. Някъде там е моят център на спектакъла, като адрес към публиката. Живота. Живота всеки ден е променяне. Това, което ти се случва или не ти се случва, то те променя. Ти никога не можеш да реагираш като този, който си бил вчера. Винаги продължаваш от някаква друга изходна точка. И да, това създава голяма несигурност във всеки човек. Но когато го осъзнаеш, когато го приемеш и спреш да му се съпротивляваш и да се отбраняваш от него, че живота просто е промяна. Нон-стоп. Всекидневно. Ежеминутно. Започваш да се наслаждаваш. А не да се страхуваш от това, което ти предстои, или да съжаляваш за това, което не се е случило. Просто разбираш, че ти живееш тук и сега. От теб зависи как ще възприемаш нещата, така че ти да се чувстваш щастлив в този живот. В променянето. Да приемеш, че промяната е част от развитието, от живота. И това не е плашещо. Може да си го направиш нещо, което да те зарежда положително. Публиката може да бъде не само зрител, но и да се включи в новото представление «Променяне». Това е възможно благодарение на мобилно приложение, което обединява иновативна технология и театъра. Идеята е на Александър Гълъбов и се реализира за първи път на българска сцена. Добавената реалност представлява нов канал за комуникация, представлява нова плоскост, която зрителите могат да използват чрез телефоните си, да комуникират с сцената и с актрисата. За целта има разработена визуализация и приложението комуникира с специално разработени маркери, които могат да са изображения, могат да е видео, които в определени моменти се включват и се случва тази добавена реалност в ръцете на зрителите чрез смартфона. Спектакълът «Променяне» дава началото на януарския фестивал на драматургията в нов театър НДК. За който и фестивал, продължаваме да говорим тук с директора на нов театър НДК, Бойко Илиев. Господин Илиев, сега предполагам и зрители, и слушатели получиха така една представа, ако вече не са гледали първата игра вчера вечерта. Тази вечер също «Променяне» ще може да се види в нов театър НДК. Вие приотихте си този моноспектакъл. Как си го отглеждате и колко мислите, че ще порасне спрямо заявките към момента? Ами, беше удоволствие за мен, че Йоана Буковска-Давидова, с която работя вече доста време, направихме на времето пролетно таинство за любовта между Коко Шанел и Иго Стравински. След това поручих Бенс, което продължаваме да го играем. И дойде с този проект, с който беше подкрепен от Пловдив, Европейска столица на културата, и с удоволствие ги... Да, ще се играе в Пловдив след това. Да, премиерата ще бъде истинската така премиера. Ще бъде в Пловдив на 11 март. Така че при нас се водят предпремерни представления. Късметли са зрителите от снощи и от тази вечер. Да, снощи беше препълнено, беше чудесно. Аз усетих една атмосфера на присъствие на зрители в нещо необичайно, което ми хареса. Телефонът, големият трак на актьорите, както пишат и казват някои колеги, пък е и част от екипа замесен в цялото събитие. Да, тъй като спектакълът започва не с изгасете своите телефони, а включете своите телефони. Така че смарт-приложението, което те трябва да си монтират преди това от Google Play, променяне, ако искат да участват, в смисъл да получат тази допълнена реалност, добавена
реалност, могат, разбира се, и без това да се наслаждават на спектакъла, тъй като освен тази добавена реалност има и много сериозен 3D мапинг, който вече стана популярен. Който е добре изработен, много добре изработен, мога да кажа. Така че Йоана Буковска доста предизвикателства прие върху себе си. Освен 3D мапинга, който също се движи, освен смартфоните, така сложната структура, която и предлага Лив Улман, но тъй като тя е много близка до нейната душа. Но това е чест прави на вас, защото все пак поставяте това, което са направили тя и нейният екип. Благодаря ви за тази информация, която ни дадахте, и за гостуването. Успех на вас, на фестивала, и цяла успешна година да си пожелаем. Само още веднъж, утре началото на фестивала официално, 19.30, 31 е закриването, пак 19.30, и началото и края с пиклюто. Да, и разбира се, присъства и Стефан Цанев с Доротея Точо и други. Да. Просто няма да изреждам всички. Така е, билети на касите спокойно могат да се намерят. Да, на билетен център НДК и на нашата каса преди всяко представление. Много ви благодаря.